сега. Отиваме в банята. Ето е банята, ето, здрасти. Ето е зад мене. Зеленото килимче. Ето ти е. Те поне са зелени стените тук. Тук влизаме в малката спалня. Тя е малко по-неорганизирана тук ни като офис. Надуваемото легло на земята. Картини, тук книги. Чудеси, какво е. Всичките снимки сме ги насъбрали горе в едни албуми. А това е това е на първия матч, който и аз ми беше съдийка. Се оказа в местния вестник се оказа с нейната снимка. Това е от първия матч, който тя беше съдийка. Така, връщаме се. Това е пентрито, т.е. складчето под стълбището де-факто. Какво ли няма тук? Буркани и чудеси. Погледни Кока-кола, колко стейкове съм накупил. Имам 2, 4, 6, 8, 12, 16, 18.